Операция Нордвудс е предложен от Министерството на отбраната на САЩ план от 60-те години на 20 век. Теорията предполага, че правителството планирало да организира терористични атаки под фалшив флаг, като отвличания и бомбени атентати, за да манипулира общественото мнение и да получи подкрепа за военна намеса в Куба. Десетилетия по-късно, през 1997 година, документите, свързани с операция НУЦ, били разсекретени, потвърждавайки съществуването на плана. Документите разкрили, че високопоставени служители наистина обмисляли подобни тактики, за да оправдаят военните си действия. Въпреки, че планът в крайна сметка бил отхвърлен, съществуването му повдига въпроси относно желанието на правителството да манипулира обществените настроения за политическите си изгоди. Потвърждаването на съществуването на операция НУЦ подчертава колко важно е да има прозрачност и отчетност по отношение на правителствените операции. Той поражда загриженост относно манипулирането на общественото мнение. Проектът Манхатън е може би най-известната тайна операция на американското правителство заради опустошителните последствия, до които довел. Започнал през 1939 година и ръководен от Робърт Опенхаймер, проектът Манхатън е започнал да изследва възможността за използване на атомната енергия като оръжие и тази хипотеза бързо се оказва вярна. През август 1945 година 2 атомни бомби били хвърлени върху японските градове Хирошима и Нагасаки, доказвайки на света, че атомната енергия всъщност може да бъде ужасяващо оръжие, което причинява безумно страдание. След Втората световна война, съюзниците, които помогнали за спечелването на войната и победата над нацистите, бързо се разпаднали с началото на Студената война, при която Съединените щати и Съветския съюз се превърнали от съюзници във врагове. Една от по-съмнителните и малко известни стратегии, разработени от американското правителство, била известна като Операция Кламер, в която те събрали най-добрите нацистки учени, които не били съдени на Нюрнбергския процес и им предложили работа в правителството на САЩ. Много от тях, включително високо поставения член на нацистката партия Вернер фон Браун, работили с НАСА по тяхната космическа програма. Ако има нещо, с което ЦРУ е известно преди всичко, то е свалянето на чужди лидери. През 60-те години на миналия век агенцията приоритизирала убийството или отстраняването от длъжност на кубинския революционен лидер Фидел Кастро. Под кодово име Операция Мангуста са извършени множество неуспешни опити за убийството му между 1961 и 1963 година. Операция Мангуста представлявала много от известните над 600 опита за убийството на Кастро. Някои от по-креативните схеми включват газообразни ЛСД, подкупване на американски мафиоти, за да извършат убийството и дори отровен сладолед. Операция от епохата на Студената война била закачливо наречена акустичното коте и имала характеристики на революционна нова система за наблюдение. Акустичното коте се появило през 60-те години на миналия век и включвала хирургично поставяне на малък микрофон в ушния канал на котки и изпращането им близо до съветските посолства. Котките не били добри в изпълнението на заповеди и след като първият четириног агент бил почти веднага ударен от такси, а други няколко се отклонили от целта, проектът е прекратен. През 50-те и 60-те години на миналия век обща операция на ЦРУ и Ми-6 се е провела в Берлин.
Името на разработката в САЩ е било Операция Злато. Чрез прокопаването на тунел под окупираните от съветските войски берлински територии, двете разузнавателни агенции са успели да подслушат телефонната линия от Централното военно ръководство на руснаците в немската столица. Той бил с дължина от 450 метра, а по проекта само от ЦРУ работили около 400 агенти, които подслушвали около 500 000 обаждания. Все пак, ЦРУ останали с пръст в уста, защото проектът бил издаден от вътрешен човек на СССР, който бил внедрен като двоен агент. Проект 1794. През 2012 година правителството на САЩ разсекрети множество документи, описващи плановете им за изграждане на летяща чиния. Въпреки че издадената от правителството чиния няма да бъде използвана за извънземни цели, тя може да е тайно оръжие, използвано в конфликт срещу бившия Съветски съюз. Проект 1794 започна през 50-те години на миналия век и не продължил много дълго. Предложеният самолет имал високи цели, които трябвало да изпълни, като едни от тях били да достигне максимална скорост 4 пъти по-висока от скоростта на светлината, максимална надморска височина от 30 000 метра и да струва не повече от 26 милиона щатски долара. През 1961, след някои предварителни тестове, било установено, че технологията все още не е достатъчно развита. Отвличането на Луна 3. През 60-те години на миналия век космическата надпревара е в ход и Съветския съюз е начело. През 1959 година от отдалечена база в Казахстан успешно изстреляна ракета Луна 3 към Луната и така тя станала първия космически кораб, който достигнал и снимал тъмната страна на Луната. След като Луна 3 се върнала на Земята от Съветския съюз, ние изпратили на рекламна обиколка. От ЦРУ решили, че трябва да научат всичко за този новаторски сателит и затова агенти проникнали в камиона, превозващ ракетата, под прикритието на нощта я разглобили напълно, за да направят снимки на всеки един компонент, а след това сглобили отново космическия кораб преди изгрев слънце. Очевидно, Съветския съюз никога не разбрали за това. Или поне на времето. В едно малко село в индийските Хималаи поколения жители вярват, че ядрени устройства лежат заровени под снега и скалите във величествените планини над тях. В основата на техните страхове е една интригуваща приказка за шпионаж от високо, включваща някои от най-добрите алпинисти в света, радиоактивен материал за управление на електронни шпионски системи и призраци. Това е история за това как САЩ се сътруднича с Индия през 60-те години, за да поставят ядрени устройства за наблюдение в Хималаите, чрез които да шпионират китайски ядрени тестове и ракетни изстрели. Китай е взривил първоначално ядреното устройство през 1964. През октомври 1965 година група индийски и американски алпинисти изтеглят 7 плутониеви капсули, заедно с оборудване за наблюдение с тегло около 57 кг. Снежна виелица принуждава алпинистите да прекратят изкачването много преди да стигнат върха. Докато слизат надолу, оставят устройствата, дълга 6 фута антена, 2 радиокомуникационни комплекта, захранващ блок и плутониевите капсули на платформа. Според публикация те са били оставени в сигурна шахта на планински склон, който е бил защитен от вятъра. Когато алпинистите се връщат в планината следващата пролет, за да потърсят устройствата и да ги изтеглят обратно до върха, тях вече ги няма. Повече от половин век по-късно и редица експедиции до Нанда Деви, никой не знае какво се е случило с капсулите. МК Ултра била строго секретна програма на ЦРУ от 50-те и 60-те години на миналия век, която включвала експериментиране с техники за контрол на ума. Теорията на конспирацията твърдява, че правителството провеждало незаконни и неетични експерименти върху неинформирани субекти, включително изпробване на лекарства като ЛСД,
в опит да разработят методи за контрол на ума на хората. През 70-те години на миналия век, чрез поредица от разследвания и изслушвания, съществуването на МК Ултра било извадено наяве. От ЦРУ били принудени да признаят за участието си в експерименти за контрол на ума, потвърждавайки теорията на конспирацията. Разкритията шокирали обществеността и довели до значими реформи в изследователската етика. МК Ултра е черна глава от историята на правителствените експерименти. Той повдига дълбоки етични въпроси относно отношението към хората и границите в научните изследвания. Разкриването на този проект предизвиква реформи за защита на правата и благосъстоянието на хората, участващи в научни изследвания.